26 април 1986 става нещо, което светът никога няма да забрави. В атомната електрическа централа Чернобил се случва най-голямата ядрена авария в човешката история. Най-страшните кошмари на инженери, експерти и управляващи се сбъдват. Взривено е атомното ядро на един от реакторите и то започва да пръска смъртоносна радиация. Не само на територията около централата, но и на цяла Европа. Мнозина умират почти веднага. Застрашени са животите на милиони, а 30 години по-късно последствията от атомната авария продължават да се усещат. Броят на погубените животи заради радиационния облак вече са десетки хиляди. Здравей! Днес ще си говорим за една тема, която не се съмнявам, че поне един път през живота си чул. Радиоактивността. Лесно е да симилираш думата радиоактивност с нещо опасно. И то е така. Но всъщност, как е открита? Какво представлява? Какви са видовете радиоактивни лъчи? Ще разбереш точно сега. Знаеш ли, че всъщност точно 100 години преди да стане аварията в Чернобил, през 1896 на 1 март, френският физик Анри Бекерел открива, че урановата руда изпуска невидими лъчи. И на всичкото отгоре го открил съвсем случайно. Той взима фотографска плака. Това е нещото преди фотографския филм. Сеща се онези стари снимки, които може би си видял някъде във вас. Взима си малко уран, облъчва го със слънчева светлина, поставя на плаката и завива всичко с черна хартия. За някакво време го стана тъмно. След няколко дни той забелязва, че на фотоплаката са се образували някакви петна. Така той стига до извода, че уранът излъчва някакво друго лъчение. Нарича го радиоактивно. А няколко години по-късно Мария и Пиер Кюри извлекли от урановата руда два други, по-силно излъчващи елемента. Тях нарекли полоний и радий. Дай да видим сега какво е това радиоактивност. Ядрата на повечето атоми, които има на Земята, са стабилни. Това си го учил. Като си е било по един начин ядрото, то не се променя. Има някои ядра обаче, като тези на урана, които не са стабилни. Ами точно обратното. Нестабилни са. Тези нестабилни ядра изпускат без външно въздействие. Тоест, никой не ги кара да изпускат нещо, те просто го правят, без никой да им казва. Те изпускат без външно въздействие някакви лъчи с голяма енергия и хоп, променят се. Превръщат се в други ядра или преминават в стабилно състояние, в което не излъчват нищо. Хващаме си периодичната таблица и гледаме. Ето я. Всички химични елементи с атомен номер, който е по-голям от 82, т.е. след оловото, са радиоактивни. Могат да бъдат радиоактивни изотопите на някои от останалите химични елементи. Разбира се, говорихме какво е изотоп. Давай сега да пишем определението за радиоактивност. Атомните ядра, които без външно въздействие изпускат лъчи, се наричат радиоактивни ядра, а самото явление е радиоактивност. Говорим си, че радиоактивните елементи изпускат лъчения. Дай да видим какви. Имаме точно 3 вида. Те са първите 3 букви от гръцката азбука. Алфа, бета и гама лъчи. Алфа лъчите са сноп от ядра на хелиеви атоми. В ядрото на хелия има 2 протона. Това означава, че алфа лъчите са положителни. Бета лъчите са сноп от електрони, които всъщност се движат със скорости близки до скоростта на светлината. Знаеш вече, че в атомното ядро няма електрони. Те само обикалят около него, значи нещо е станало. В ядрото един неутрон се е превърнал в двойка протон и електрон и електронът е излетял извън ядрото. И, дами и господа, най-опасните. Гама лъчите. Те нямат електричен заряд и са подобни на светлината. Когато си изпусне малко от лъчението, ядрото само си губи част от енергията. Но това не означава, че като веднъж изпусне лъчение, няма да го направи пак. И още как ще го направи. Гама лъчите са толкова гадни, като някоя лоша баба пред блока. Напират и напират да правят едно и също нещо постоянно. Затова и още след всички тези години радиацията вирее в обкръжението на Чернобил. И 3 вида лъчения се изпускат от атомните ядра. Значи им викаме ядрени лъчения. Алфа и бета лъчите са заредени частици, за разлика от гама лъчите, както казахме, защото те нямат заряд. Това значи, че когато напуснат атомното ядро, то се превръща в ядро на друг химичен елемент. Следователно вече всичко е наред. Тогава казваме, че радиоактивният елемент се разпада. Това означава, че когато изпусне веднъж алфа или бета лъчите своите лъчения, край до там сме. Повече няма да го правят, послушни са,
ама гама лъчите са много гадни. Дай да видим какво пропуска видовете лъчи. Алфа лъчите имат силно ионизиращо действие и това си го учил. Те предават част от енергията си от атомите на вещество, откъсват от тях електрони и ги превръщат в иони. Те имат малка проникваща способност. Лист хартия или просто кожата на ръката ти ще ги спре напълно. Проникващата способност на бета лъчите е малко по-голяма. Те преминават през хартията, но идва един метал – алуминият. Той ги спира. До там са. Ни напред, ни назад. Естествено, най-голяма е проникващата способност на гама лъчите. Тук вече ще вадим тежката артилерия. Дебела стена от олово. Това е този наречен саркофаг, който в момента е над Чернобил.